Здравейте, аз се казвам Николай Костов, а това е Ивайло Кенов. Двамата сме лектори в Академията на Телерик. Може да сте ни чували, да сте ни слушали, да сте ни виждали, да сте идвали на наши лекции. Сега двамата заедно ще опитаме, без да се караме много, да ви покажем две технологии на Microsoft, които се използват изключително много в големи сайтове, големи системи. Едната технология е Entity Framework и Link. Това е ORM, Entity Framework е ORM, с който може да се конектвате към база данни, да правите заявки не по начина, по който Светлин ви показа. Вместо да пишете SQL код, вие пишете чист C-Sharp код, който генерира заявки автоматично и ги пуска към базата, след което получава резултат и го обръща на обекти. Това е първата технология, която ще ви покажем. Link е синтаксис и начин, по който може да правите тези заявки с C-Sharp код. Втората технология е технология за създаване на веб приложения. Доста сериозно навлиза все повече и повече. Казва се ASP.NET MVC. Сериозни големи сайтове вече се пишат на тази платформа. Това е наследника, грубо казано наследника на ASP.NET Web Forms. Ако сте чували като технология. Отскоро ще работи под Linux и Mac. Да се надяваме, да. Има такива обещания. На Скот Ханселман блога, ако ви е интересно, може да прочетете последния му блогпост, какво ще има в ASP.NET следващата версия. Там има доста така интересно, увлекателно описано новите неща. Доста започва да прилича на Node. Същевременно, нали, вече се отварят и за други платформи. Това е друга тема, прочетете, ако ви е интересно. Сега направо да започваме. Ще се редуваме, Иво ще пише, аз ще говоря, после аз ще пише, той ще говори. Надяваме се някакъв синхрон да се постигне. Visual Studio е основният инструмент, с който ще работим. Visual Studio 2013, Update 2 е версията, която използваме. Това е абсолютно последната версия, която Microsoft изкараха на тази среда за разработка. Започваме с Blank Solution, празен Solution. Това е нещо, което съдържа в себе си проекти. В този Blank Solution ще сложим моделите на нашите данни, ще сложим връзката с базата данни, ще сложим и нашето веб приложение. Правиме празен Solution. Проектът, който ще правим, се казва Football Predictions. Много простичък сайт, в който имаме футболни отбори, матчове между футболни отбори и някакви потребители, които правят някакви предположения как ще свърши матч. Тоест, кой ще е победителя, какъв ще е изхода от матч. Победа на домакините, на гостите или равен резултат. И тези неща, всичките заедно като данни, се трупат в Microsoft SQL база данни. Така, първото, което ще направим, пишейки Entity Framework, подходът, който ще използваме, се нарича Code First. Както името му говори, Code First означава, че първо пишем кода, не се занимаваме с базата и оставаме на магията на Entity Framework да конвертира кода, който сме написали, в реална база данни. Тоест, ние може нищо да не разбираме от бази данни, да не можем да се свържем към базата данни, да не можем да направим таблица, но да можем да пишем чист код, C-Sharp код. И реално с чист C-Sharp код, описвайки моделите на нашите данни или прости C-Sharp класове, ние можем да опишем, да моделираме как тези данни ще изглеждат в базата данни и от код в SQL база данни Entity Framework прави преобразуването. Правим си едно class library, което представлява проект, който съдържа в себе си C-Sharp класове. Class library. И го кръщаваме footballpredictions.models. Това ще е библиотека от класове, група класове, които ще представляват модела на нашите данни. Първото нещо, което ще имаме, това ще са отбори. Отбори, тъй като ще имаме мачове между отбори и предположение как тези мачове ще свършат. Първо започваме от отборите. Правим си клас. В C-Sharp клас се прави public клас и кръщаваме класа team. Следващото нещо, което ще направим, това са данните, които имаме в един клас. Данните, които имаме в един отбор. Първото нещо, което имаме, това е идентификационен номер. Както в базата данни имаме primary key, така имаме и тук в този клас някакъв идентификационен номер. Ако синтаксиса ви обърква, не е толкова сложно, това е property се нарича или член данна в този клас team. Правим си едно property, което се казва ID. Това property ID означава, че това е нашия primary key. Тъй като Entity Framework и доста от технологиите на Microsoft работят върху някакви предварително зададени конвенции, така и тук, ако си кръстим property-то ID,
Entity Framework автоматично ще се досети, че това е primary key на нашата таблица. Тоест не е нужно по някакъв допълнителен начин да го анотираме и да казваме, ето това е primary ключа, ако кръстим ID или Team ID, втория вариант, и в двата случая е достатъчно хитър Entity Framework да се сети, че това е нашия primary key. Второто нещо, което един отбор има, това е името на отбора. Правим си string, символ на последователност, с име name. Това е най-простият модел в нашите данни. Ще го оставим така. Просто отборче с име и идентификационен номер. Така, следващото нещо, което ще направим, това ще бъде, да кажем, игра, game, match. Така, по същия начин описваме какви данни искаме да има в една таблица, която ще се казва game или в модела game. Отново си правим идентификационен номер. След това слагаме два отбора. Един е домакина, другия е госта. Вече може да използваме, т.е. можем да използваме някакви вече написани класове, като класа Team, и да оставим на Entity Framework сам да се досети, че това нещо е Foreign Key. Светлин, предполагам, ви обяснил какво е Foreign Key. Foreign Key е когато една таблица има връзка към друга таблица по някакви правила. Да кажем, когато в някакъв матч имаме някакъв домакин и някакъв гост, домакина и госта могат да реферират просто номерче в една друга таблица, в случая таблицата Teams. Така, друго нещо, което имаме в един матч, това е резултат. Колко гола са вкарали домакините и колко гола са вкарали гостите. Така, ако сте писали на C-Sharp, предполагам този синтаксис ви е познат, int въпросителна, означава integer, който може да има стойност 0. Знаете, по принцип езиците за програмиране, интегера може да има стойност 0, 1, 2, минус 1 и така нататък, но не може да има стойност 0 или няма стойност, т.е. не може да няма стойност. А в случая в C-Sharp от версия 4 това нещо е разрешено и се пише с някакъв стойностен тип данни, въпросителна, и това прави стойностните типове данни да могат да имат 0 стойност. В случая защо ни трябва 0 стойност? Защото този матч може да не е завършен. Тоест, този матч може просто да е някъде в бъдещето и още да нямаме неговия резултат. В такива ситуации HomeScore и AwayScore ще бъдат със стойност 0 или няма да имат стойност. Така. Правим си още един модел. Ще го кръстим. Добре. Айде нека да си направим една енумерация или изборими стойности, което ще го кръстим GameResult. И това ще бъде резултата от една игра. Изброимите стойности представляват някакъв набор от стойности или някакво множество от стойности, които дадена променлива може да има. В случая казваме, че нашия game result може да има 4 състояния. Матчът да не е завършил или not finished, да е победил отбора домакин, да е победил отбора гост или да са завършили наравно. Това са четирите състояния, които правим в тази енумерация. В други езици е подобно. Пак се казва енумерация или по някакъв друг начин. Така, каква е идеята на това нещо? Идеята е да си напишем в момента код, който няма да е част от базата ни данни, но код, който да може да ни казва за даден матч как е завършил. В случая си правим едно property, game result връща и се казва result, което property ще ни върне какъв е резултата от матча, който текущо имаме в инстанцията на този клас. Така, това нещо ще го маркираме горе с един атрибут. Not mapped. Така, значи всяко нещо, което имаме в даден клас и после кажем на базата данни, това нещо трябва да бъде таблица в базата данни. Базата Entity Framework минава по всяко едно от property-тата, всеки един от член данните. И ако не е оказано изрично с not mapped, тогава това property се взима и става колона в базата данни. Ако искаме това нещо да не е колона, както в случая, слагаме not mapped атрибут отгоре. Така, тук няма да задълбаваме, но за да използваме този атрибут, ще ни трябва една библиотека system.componentModel.dataNotations. Това е част от .NET Framework. Просто още една библиотека. Слагаме един using горе, с което казваме, че искаме да използваме класовете в този набор от класове или namespace. Така, и какво правим? Когато някой ни поиска резултата, казваме, ако нямаме
ако домакина не знаем колко гола е вкарал или госта не знаем колко гола е вкарал, тогава връщаме, че not finished. Така. Ако домакина има повече голове, примерно от госта, естествено, ще върнем, че домакина е победител в матча. Така. И ако гост има повече голове, ще кажем, че госта е победител. И ако имат равен брой голове, ще кажем, че матчът е наравно. Така. Това нещо, този код, който Иво в момента пише, ще е код, който ние може да преизползваме по-късно в нашето веб приложение, с което или други, да кажем, някое конзолно приложение или някое десктоп приложение, с което ще можем да преизползваме тази логика по намирането на победител в матча. Ако са равни, кое? Ако са равни да е дро, else да бъде някакъв exception, ако имаш някакъв. Ами ти когато имаш по-голямо, по-малко и след това проверяваш за равно, няма как да имаш друг кейс. Даже компилаторът ще каже redundant code най-вероятно. Или съответно библиотеката или там тула, който използваш за autocompletion. Така. Добре. Нека да направим и още едно нещо, което ще използваме като данни в нашето приложение. Предикшени. Или това са предположенията на потребителите как този матч би могъл да завърши. Така. Един prediction, какво има в себе си? Естествено има един primary key. ID. Така има game, към който е този prediction, т.е. някакъв матч, към който е направено предположението. Отново имаме foreign key. Отново това ще стане връзка между две таблици, просто споменавайки класа в кода, който пишем. И още нещо има един prediction. Един prediction има game result, да кажем, как е преценил съответния потребител, че ще завърши матч. За сега няма да интегрираме потребители. Потребителите ще интегрираме в момента, в който започнем да пишем web приложението, което ще бъде втората лекция. За сега ще сложим едното do, примерно, да се подсещаме, че е хубаво prediction-а да не е анонимен, а да има, да кажем, някакъв юзър. Така. Добре, общо взето това нещо представляват нашите данни. Това нещо представлява, тези три класа представляват три таблици в базата данни, които ще използваме. Следващото нещо, което трябва да направим, за да може Entity Framework да разбере за тези класове, е да ги сложим в така наречения Database контекст или DB контекст. Сега Иво ще направи един нов проект. Само преди това може би е хубаво да добавим колекция в играта, защото една игра колко предикшена може да има за нея? Много, нали така? Така че е хубаво да добавим една колекция към game. И това става като направим едно private поле iCollection, което все още нямаме, нали, референцията към библиотеката. iCollection от prediction. Това ще ви направи връзка много. Вече зависи дали ще бъде много към много или едно към много на базата на prediction-а, какво му сетнем при него. Но за сега ще го оставим така. Ще му кажем, че това са ни predictions. Тук ще си добавим System Collections Generic. След това трябва да направим един конструктор и да кажем задължително, че трябва да инстанцираме тази колекция. Но преди да инстанцираме, Пето какво ни учи? Учи ни винаги да минаваме през property-тата, т.е. да спазваме принципа на енкапсулацията. Тъй че ще си направим едно property, което да отговаря на тази колекция. Трябва да се направи virtual това property. Винаги когато сочите към нещо друго в Entity Framework, трябва да го направите virtual, което ме подсеща, че и тук сме го забравили. Virtual се слага в тези модели, за да може Entity Framework да мине върху тях, да оверрайдне тези пропъртите и да си добави магиите, които после ще му позволят да направи релациите между базите. Ако ви е познат дизайн паттерн на прокси, например, той минава върху нашия клас и създава прокси обект, чрез който контролира достъпа, който ние осъществяваме към базата данни. Така, Иво създава това property. Равно и без да имаме това property, нещата би трябвало да работят. Ние го правим, защото ще пишем малко по-късно заявки
с които можем през това, през тази колекция от предикшени, да вземем всички предикшени на дадена игра. Просто да ги вземем по този лесен начин, вместо да правим, да кажем, заявка, която да казваме where ID-то на предикшена или на играта му е еди-кое си. Така можем да си вземем игра от базата данни и да я питаме ISA.predictions и тя ще ми даде списък от всички предикшени. Така. Добре, да преминем към създаването на дейтабейс контекста. Хубаво е, ние го правим максимално, така, доколкото е възможно за малкото време, което имаме, максимално правилно. Моделите ги правим в една библиотека, дейтабейс класа го правим в друга библиотека. Естествено, вие може да си сложите и трите неща, да кажем, в веб-приложението. Позволено е, може да се направи, но просто това нещо в голям проект няма да ви свърши добра работа. Ще дойде момент, в който в един огромен проект ще се чудите къде са ви моделите, къде са ви моделите, къде са ви контролерите, къде са ви, примерно, дейтабейс контекст и така нататък. Затова, за да спазваме принципа за separation of concerns, си правим отделни библиотеки и във всяка от тях си слагаме това, за което тя е предназначена. Това нещо, което Иво отвори, е NuGet Package Manager. Има го, предполагам, и в други среди за разработка, ако идвате от Java, в Eclipse го има и в други неща. Това е все едно да инсталирате допълнителен пакет или допълнителна библиотека. В случая ние ще инсталираме Entity Framework. Имаме Search Box, в който може да си намерим евентуално библиотеката, която ни е необходима. Да, в случая Entity Framework. Натискаме Install, акцептваме каквото ни пита и вече имаме Entity Framework в нашия проект, който го създаде, който се казва footballpredictions.date. Така. Сега това, което ще направим, е да създадем един нов клас, който ще представлява контекста или основния ни способ, през който да достъпваме базата данни. Кръщаваме го Data Context, точно така. И той трябва да наследява DB Context. DB Context е клас, който идва от Entity Framework. Така. Затова се налага да сложим и Using System Data Entity. Така. И реално тук описваме всички онези таблици, всички онези модели, които искаме да се намират в нашия контекст или в нашата база данни. Ако не ги опишем, естествено няма как Entity Framework да се досети, че някакъв клас в някаква библиотека ще бъде таблица в базата данни. Описваме ги с създаване на property от тип DBSet. То е generic, DBSet, триъгълни скоби и вътре пишем примерно, да, изреждаме всички от тези класове или модели, които искаме да станат таблици. Името на property-то ще бъде името на таблицата в базата данни. Слагаме референция към footballpredictions.models, защото реално там се намират нашите модели. И за да може DB контекста да ги вижда, ние трябва да реферираме или да добавим тази втора библиотека към .data библиотека. Така, дописваме и останалите. Team, Games, така, и Predictions. Така. Супер. Правим си един конструктор и в този конструктор може да извикваме базов конструктор. Базовия конструктор е класа, който наследяваме. В случая конструктор на DB Context. И реално това, което в момента и го пише, извиквайки базовия конструктор, подава име на connection стринга. Connection стринга реално е информацията или данните или символния низ, който казва по какъв начин ние се конектваме към базата данни. Казва към каква точно база данни се конектваме, към кой сървър, с какъв потребител, с какви креденшали, пароли, към коя база данни. Точно също така може да окаже и съответния провайдър, през който да се конектнем. Тоест, пишейки този код в момента, както го виждате, той може едновременно да се приложи както върху SQL сървър, което ние ще направим, понеже това е по-честия сценарий, но ако си инсталирате подходящия database provider, можете да се конектнете към MySQL база данни, този код да създаде база данни в MySQL, може да се конектнете към Oracle, към предполагам, че има и за MongoDB, макар че е малко по-странна база и за нея може да има някакви
провайдери. И реално целта на Entity Framework основно е да, освен да ни улесни живота, създавайки нали, като програмисти, не ни занимавайки с базата данни, също така може да предоставя една абстракция върху нивото, което се грижи за базата данни. Тоест, може, пишейки Entity Framework, като долу лесно да подменяме базата данни, с която искаме да работим. Въпрос на 2-3 реда конфигурационни стрингове е да направим този код да работи с MySQL, което предполагам Светлин ви показа преди малко. Тук в базовия конструктор казваме connection string, че се казва default connection. След малко ще го добавим този connection string и ще видите всъщност това нещо, къде точно се прилага. Мисля, че сме готови с описването на нашата база данни. Описахме си моделите, описахме си как би изглеждал базата данни, какви таблици ще има вътре в нея, съответно Teams, Games и Predictions. И сега е време да започнем да използваме. Преди това, може би, аз още искам, едно нещо. Да, искам да споменем само за Data Annotation-ите, които ви дават някаква валидация върху данните. Вие имате възможност само с един атрибут върху property-тата да кажете каква валидация искате да сложите върху данните. Примерно, не искате да имате празно име на Team, на отбор, не искате то просто да е празен string, просто това е невалидно. И вместо да го проверявате на ръка в ваша конзолен ап или там в web проект, където ще използвате данните, вместо да го правите на ръка и да проверяте всеки път if, еди, какво си, имате готови data annotations, идващи от с които Entity Framework се оправя. Едно такова е, например, required. Ако сложите тук required, разбира се, трябва да добавите онази библиотека, която добавихме преди малко, componentModel.dataNotations, вече Entity Framework, ако случайно някой му каже, запиши ми в базата отбор с празно име, или null, или празен string, той ще върне exception и ще каже, не, sorry, това ми е забранено. Тоест, вие имате възможност да си валидирате данните. Да. Имате, разбира се, още data annotation-и. За съжаление, нямаме време за тях, можете да си ги ресърчнете. Entity Framework data annotation ще ви излезнат най-различни видове. Примерно, да кажете минимална дължина на някакъв string, т.е. да кажете юзернейма, не искам да ми е по-малко от 6 символа, по някакви причини. Или пък максимална дължина, за да някой да не ви нафуди с 500 символа някакъв юзернейм. Така нататък. Имате много различни видове, около поне 15 на брой data annotation-и, които са или за валидация, или за нагласене на схемата върху Entity Framework. Да, това нещо, property-то, колоната name, ако говорим на ниво база данни, ще стане not null. Т.е. тя няма да е nullable колона, съответно на ниво база данни имаш тази валидация също. Да. Допълнително тези атрибути могат да се преизползват. Всъщност това е едно от основните предимства на CodeFirst, че в момента, пишеки required върху Team, ние този клас Team или този модел Team може да го преизползваме в други приложения. Едно, че нали, Entity Framework ще създаде едно от nullable поле. Второ, ние може да го използваме директно в MVC и MVC-то да, а неговия Data Validator да гръмне за това, че някой ни е пратил такъв модел без име. Тоест това нещо става преизползваемо. И вместо да го пишем на няколко места, можем просто тук да го сложим и да преизползваме този модел по-нататък в нашия код. Така. Data миграциите, може би, преди да започнем. Добре. Като цяло Entity Framework е изключително flexible и ви позволява всяко едно нещо, което искате да направите, да го направите с атрибут или по някакъв друг, посредством друг начин, да кажем fluent API сима и така нататък. Това са неща, които сега няма да говорим, но можем по много различни начини и почти всяко нещо в Entity Framework да го променим. Ако сте чували концепцията Convention over Configuration, това нещо в Entity Framework и в MVC работи с пълна сила. Какво означава това? Означава, че тази конвенция, която ви показахме, да кажем за ID-то, че ако property се казва ID или ако класа се казва Team, а property се казва Team ID, това е конвенция, която може да се промените или да премахнете напълно. Тоест, влизате си там в Entity Framework с код, казвате тази конвенция не искам вече да важи. И оттам нататък вече, или да я подмените, и оттам нататък вече Entity Framework няма да счита ID-то за primary key и ще ви пищи, ако не му кажете кой е primary key. Може с атрибут да покажеш и го как правим primary key на нещо, което не се казва ID. Например, слагам атрибут key. Нали? Основният начин за комуникация с Entity Framework
е чрез тези Data Annotation. Той ги чете и гледа. Да. Окей. Друго важно нещо, какъв основен проблем би могъл да възникне, когато работим с CodeFirst? Ами, пишем някакъв код и в един момент се налага да направим промяна по данните. Да кажем, добавяме нова колона, променяме съществуваща колона, изтриваме колона. Винаги се случват някакви промени в модела на данните. В такива ситуации е хубаво да укажем на Entity Framework как да се справя с тях. Има различни варианти, по които може той да реагира. Тоест има различни стратегии, с които той може да подходи. Може, например, ако пишете още кода и нямате в продъкшн, може да го накарате при промяна дропваш базата и я дигаш на ново. Което означава, че губите естествено всички данни, но пък е един някакъв начин, по който може да възстановите базата. Друг вариант е да му кажете, да, например, всеки път сваляш базата и я дигаш на ново, без значение има или няма промени. Един подходящ вариант, който ние сега ще приложим, е варианта, при който вие може да сложите някакви миграции. Тоест, при промяна на данните, вие може да напишете код, с който да ги обработите. И още по-якото нещо, по-голямата магия по-скоро, е когато му кажете, има промени, справи се сам с тях. Тогава вие дори не пишете код при промяна. Той вижда нова колона, как реагира. Т.е. вижда нова property, как реагира, добавя нова колона. Вижда, че сте променили колоната, сте и променили името, дропва старата колона, добавя нова. Нали? Това е неговия начин да реагира, но това нещо поне ви спестява работата с тези миграции. Сега Иво ще направи Entity Framework да автоматично да мигрира данните. Отваряме нещо, което се нарича Package Manager Console. Това е, чували сте предполагам, PowerShell. Това е базирано на PowerShell Command Prompt, такъв вграден във Visual Studio, през който може да пускаме най-различни команди, които да ни улесняват по някакъв начин работата. В случая, за да не правим миграционните класове на готово, за нас е достатъчно да си изберем, че искаме да работим върху footballpredictions.data проекта, да пуснем командата Enable Migrations и той ще пусне миграциите за нас автоматично. Това е единствената команда, която ще ви се наложи да използвате, че не се плашете, нали, че има малко по-странични неща. Както виждате, създадени се една папка Migrations, която, разбира се, ние можем да си я създадем сами на ръка. Съответно, вътре имаме някакъв файл, някакъв клас, който се казва Configuration by Default, вие може да го промените. Просто това са неща, които идват на готово. Вместо вие да ги пишете едно по едно на ръка, Configuration, да наследявате някакви класове, да помните какво да наследявате, да описвате всички методи и така нататък, на вас ви е дадено на готово. Не е нещо много, но ще ви е напълно достатъчно за някакъв стандартен базов проект. Първото нещо, което може би ще трябва да направите, е този internal да го направите на public, защото ние ако искаме базата да я инстанцираме, да създаваме през web проекта, т.е. там да е мястото, web проекта трябва да вижда тази конфигурация, за да каже на Entity Framework, абе, изпълни ми я по този начин и ми създай базата. Да. Което... Реално този клас, тъй като той е сложен в отделна библиотека, понеже така е по-правилно, ние ще реферираме тази библиотека от конзолното приложение, което ще напишем след малко, и от MVC приложението, което ще напишем малко по-късно. И затова, когато нещо е интерно в C-Sharp, предполагам други езици има, сте виждали подобни неща, когато е интерно, то остава видимо в рамките на тази библиотека. Когато искаме да го използваме отвънка, го правим public. Това нещо, което имаме тук като код в конструктора, сами се досещате Automatic Migrations Enabled равна false. Това е property, което указва как да реагира Entity Framework, когато имаме промяна в данните. Ние ще го сетнем на true, за да може да оставим Entity Framework на този етап, нали, да се справя сам с миграцията на данните, евентуално ако има някакви промени. Друго property, което можем да сложим е да разрешаваме миграциите, когато е допустима, т.е. когато имаме по някакъв начин загуба на данни. By default това нещо е false. Т.е. by default Entity Framework може да ви направи автоматично миграцията. Да кажем, ако имате нова колона, няма проблеми. Добавя нова колона и сетва дефолтни стойности. Обаче, ако имате миграция, която е свързана с загуба на данни, тя ще ви каже, аз тук не пипам, че ще ми се караш, примерно, после. И в случая... Ако, например, имаме записани данни от Бори, някой по случайно мине и каже, така, да. Напълно случайно, ако някой това нещо го направи, Entity Framework ще каже, тук са се променили
класовете. Аз трябва да изтрия цяла колона от базата. Тази база е пълна с някакви данни, има отбори вътре. И съответно ще ви гръмне и ще каже не. Когато вие сложите Automatic Migration Data Loss Allowed равно на true, NT Framework казва няма проблеми, трия всичко, после се оправи сам. Тъй, че това е хубаво в production да го сетвате на false, т.е. ако случайно нещо се прецака, нали, чак до там едва ли ще се стигне вие да къмитнете този код в, нали, на сървъра и да ви прецака всичко живо, но за всеки случай е хубаво да си го сетвате на false. В общия случай едва ли ще ви се наложи да триете някакви данни. Когато тествате обаче и още не сте определили каква ви е базата, какво точно ще се случва, какви ще са релациите, нали? В началото винаги нещата подлежат на някакви промени, тогава е хубаво да си го сетнете труд, за да не ви гърми постоянно и да ви казва, ей, тук нещо ще се изтрие, което вас не ви интересува за това нещо. Така, следващото нещо, което рано сме сетнали, освен тези две неща, имате наготово един seed метод, който Microsoft са го написали тук да реферираме директно с namespace, няма нужда от това. Този seed метод реално какво представлява? Представлява, че вие можете да кажете някакви дефолтни данни. Тоест някакви данни, които искате винаги да имате. Примерно, ако имате избор между всички държави, какво може да направите? Може да вземете всички държави и да ги сложите тук и да кажете, аз искам да ги добавя при стартирането на апликейшена. Вместо някой да минава през администрацията на държавите, казва добави България, добави Италия, добави всичко на ръка. Вие може в този seed метод да кажете какво да ви се добавя автоматично всеки път при стартиране на приложението в базата. Имайте в предвид, че от Entity Framework 6, което ние ползваме, този метод се изпълнява всеки път, когато приложението се стартира. Което означава, че трябва по някакъв начин да проверявате дали случайно не сте добавили вече тези данни. Какво има прави, ами никой няма да иска да има България 50 пъти, защото сте се стартирали приложението 50 пъти, вие искате да имате една, ако добавяте държави. Така че това нещо трябва да се има в предвид. Ники сега ще ви покаже, да? Базата? Ти примерно тук можеш да му кажеш следното нещо. Ники сега ще ви покаже как... Как ще добавите някакви готови отбори, ще ги копираме от интернет, ще ги добавим в базата чрез този метод. Ти реално имаш контекст, който ти се подава и тук в този контекст можеш да достъпваш всички таблици, които си написал предварително. Ето Teams, Predictions и Games. И можеш да кажеш teams.add и да кажеш new team, съответно трябва да реферираме нашия модел проект и тук да му кажеш, съответно искам Team с име, някакво си име. Така че това Ники сега ще ви го покаже заедно с някои други хакчета малки, които можете... Да, но правилното място да го сложиш е тук. Това реално е метода, който ти инстанцира данните, когато стартираш приложението си. Както ви каза Иво, този метод се стартира всеки път, когато стартирате приложението. Затова е хубаво да измислите някакъв подход, при който да го избегнете това. В Entity Framework 5 не беше така. Какъв е подходът? Ами най-лесният вариант е следния. Ако ще вкараме отбори в базата данни, питаме, има ли в базата данни някакъв отбор? Това е начина, по който чрез link, чрез extension методи, може да попитаме, има ли отбори в базата данни. Виждате колко е лесно. Ако има отбори, return, т.е. приключваме с метода, няма какво да правим повече. Ако няма отбори, значи този seed метод никога до сега не се е рънвал. И сега момента да, т.е. в този момент от кода, ще напишем логиката, която ще вкара отборите. Сега, понеже ние не знаем всички имена на отбори и така нататък, и ни трябват някакви рандом данни, с които да работим, сега ще ви покажа нещо, което се нарича макрос, и чрез което ще можем копирани данни от интернет да си ги направим така, че да изглеждат като данни, които да кажем, можем да набутаме в колекция в C-Sharp. Отваряме си, примерно, аз ще работя с българските отбори, понеже много ги обичаме. Има и доста такива забавни имена в тях. Ето тук има някакъв списък с отбори от всякакви български дивизии. Давам edit на тези отбори и взимам ето тук по някакъв начин списък с отборите. Копирам го е това нещо. И го пейстам в един простичък Notepad++. Пейстам това, което съм копирал. И сега от това нещо, като данни, ще се опитам да извлека C-Sharp лист от стрингове, които да мога да сложа в моя seed метод. Така. Почнем от Avangard Bachelo.
Така, и ще приключим с последния отбор. Така, това ще го изтрием, понеже не е нужно. Макроса е нещо, което ви препоръчам като девелопери всеки от вас да знае. Това е нещо, което автоматизира вашите действия и може да ви улесни много живота и да ви спести повтарянето на едни същи действия. Макроси като концепция има в Word, в Excel, също и в повечето текстови редактори. За съжаление, в Visual Studio 2005-2008, може би, още ги имаше тези макроси, в един момент решиха и ги махнаха. Макроса също така може да бъде и някакъв код, който върши някаква работа. В случай обаче, чак такова нещо не ни е необходимо. Тук може и само с клавишите да запишем няколко действия и после да накараме Notepad++ да ги повтори няколко пъти. В случая забелязваме, че данните така са подредени, че имаме името на отбора. След това имаме някакви други колони, още 5, които не ни трябват, които може да изтрием. И след това имаме ново име на отбор. Аз в момента ще направя така, че всяко име на отбор да си остане само наред. Какво правим? Предполагаме, че започваме на рандом място в реда, отиваме в менюто макро и натискаме Start Recording. И какво правя? От Start Recording нататък всички действия, които правя аз с клавиатурата, се записват и после могат да бъдат възпроизведени. Натискам Home, Delete, слизам надолу, задържам Shift, натискам надолу 5 пъти и натискам Backspace. И спирам записването на макрото. От тук нататък това макро може да бъде повтаряно няколко пъти. Мога да го повтарям с Ctrl-Shift-P, което забелязвате какво прави. Т.е. повтаря моите действия и реално дава тези данни, които на нас ни трябват. По-лесният вариант да не го правя с Ctrl-Shift-P тук много време. Мога да натисна Run Macro Multiple Times и да му кажа изпълнявай се до края на файла, при което ще трябва да го изчакаме няколко секунди. И вече имаме списъка с всички български отбори от Авангард до Ястреб Стратсин. Така, това е първото нещо, вече ги имаме като такъв списък. Второто нещо ще го направя с второ макро. Това е да ги направя така, че да изглеждат като списък в C-Sharp. Реално, списъка в C-Sharp какво представлява? Ами, стринг, някакъв текст, кавичка, запетайка и след това имаме някакъв друг. Ето така ще ги накарам да изглеждат. Както виждате, това нещо също би могло да бъде, т.е. както се досещате, би могло да бъде също автоматизирано. Давам Start Recording и правя така, кавичка, End бутона, който ме праща в края на реда, втора кавичка, запетайка, интервал, Delete. От тук нататък макрото ми може да се повтори с тези стъпки, които направих и оттам нататък да съответно да направи същите неща, които с първото нещо. Давам Stop Recording, пускам 2-3 пъти Ctrl-Shift-P, за да видя нещата случват ли се. И след това пускам това макро да се ръне Multiple Times. Така, харесайте си текстов редактор, дали ще Notepad++ или някой по-адванс. Макро се работи на базата на действията, които ти правиш с клавиатурата. Реално. Да, повтаря ти действията с едно в текстовия редактор, което ти улеснява, съответно... Да, на Excel го има, на Word го има, на много среди за работа. Моля? Мисля, че не. Не, но ти каквото можеш да направиш с клавиатурата, можеш да направиш с мишката и обратно. Да кажем. Така, имаме вече списъка с тези отбори. Как ги вкарвам в базата данни? Ами правя си един var list равно new list от стрингове и казвам примерно списъка със стойности, тук ще сложа на точки запетая, списъкът и със стойности е ето този. И пействам тези 1000 отбора, които взехме от Wikipedia. Така, скролът стана малко по-дългичък. Така. Ctrl и точка, вкарваме System Collection Generic, за да може да използвам лист от стрингове. Така. И оттам нататък какво правя? За всеки в този списък, може би е хубаво да го кръсти малко по-културно, да кажем Team Names. За всеки Team Name в списъка с имена, това е for each цикъл, има го също като концепция в други езици, минава по всеки от елементите. Мога да кажа Context, точка teams.add new team, така, и да кажа името на отбора е равно на team name. Така,
И като съм готов с това, казвам context.saveChanges. Това нещо, SaveChanges, казва Realm Entity Framework, всички локални неща, понеже това нещо вкарва локални данни, те не стигат до базата, до момента, в който не му кажем SaveChanges. Това ни позволява да направим няколко промени и после да ги пуснем заедно в нещо като транзакция. Тоест, да започнем да ги вкарваме в базата данни, едно по едно, абсолютно всички неща, които сме вкарали локално. Да? Да, вашия колега пита, може ли да вкараме, т.е. да проверяваме дали нещо вече го няма в базата и ако го има, само, ако го няма, само тогава да го добавяме. Нали така? Да. Това се прави именно точно чрез insert or replace. Add or replace, да. Or update, добре. Това нещо какво прави? Ако нещо го има в базата, го променя така, че да е актуално, ако го няма, просто го добавя. Не го споменаваме, защото няма време за него, но това е някакъв начин, по който също може да работите в seed метода си. Така, имаме някакви отбори. Следващото нещо, което ще направим, набързичко надявам се, за да имаме актуални данни, с които да работим после в web приложението, ще направя няколко рандом матча. Примерно 100 рандом матча ще създам между рандом отбори. Като ще направя една проверка, просто създавайки тези матчове, да няма такива, при които отборите да играят един отбор срещу себе си. Така, рандом числа в C-Sharp с класа rand, класа random, равно new random. Това е генератор на случайни числа, псевдогенератор. Реално случайните числа са на базата на някакви неща, от които, т.е. някакви зависими неща, неща, които могат да бъдат проверени. За по-хубави рандом числа мога да намерите, има един клас Crypto Service Provider. Мисля, че е нещо такова. Той ви генерира хубави произволни числа. Тук не ни трябва толкова рандом числа. Така, какво правим? Правя един for цикъл, с който ще създам, да кажем, 150 матча. Как създавам 150 матча? За да създам 150 матча, трябва да си избера 150 пъти на домакин и гост. Съответно, тъй като аз знам кои са всички отбори, понеже ги имам в този списък, ще си избера произволен индекс от този списък. Така, home team index е равно на random.next от 0 до list names team names.length .count. Така. Да. И втория отбор ще го създам малко по-хакерски. Тук ще сложа away team index от тип int и ще кажа така: do away team index, тук една точка и запитая ми липсва, away team index е равно на random.next. Така. Защо слагам do while? Ами do while повтарям взимането на индекс за away team, докато имам повторение на данните. Докато home team index и away team index са еднакви. Така избягвам възможността да се падне един отбор да играе срещу себе си. Така. Да, малко JavaScript стил. Така. Не, аз тук взимам това, което правя с този код, е да взема произволен индекс в списъка с тимове. Сега те първа вече ще взема тима и съответно ще го сложа като да играе някакъв матч. Така, var home team context.teams, това е начинът, по който достъпваме данни, link или extension методи, с общото име link, с което мога да кажа, дай ми първия отбор, който отговаря на критерия, името му да е равно на, преди това обаче, още нещо, home team name. Скараха ни се отгоре. Така, team names от home team index и away team name равно на team names от away team index. Така ще взема имената на отборите, които съм си избрал произволно, след което ще ги дръпна от базата, за да мога да ги направя на матч. Така, name равно на home team name
И това ще ми е home team и един away team. Така. Ще ви покажем после откъде може да гледате малко повече допълнителна информация за всички тези неща, които пишем. Но половин час просто може да ви покажем какво може да прави Senti Framework. И нямаме толкова време да се спираме на това нещо. Например, тези ламбда изрази, които представляват нещо като анонимен метод, който се превежда до SQL заявка. Това нещо ще се преведе до заявка, която базата данни разбира. Ние просто я пишем с C-Sharp код. Така, Higgs отива в Higgs.name равно на awayTeamName. Така, и следващото нещо, което правим е да си създадем един матч. Context.games.add new game. Така, и казваме home team е равно на home team. Така, и away team е равно на away team. Другите неща, като например homescore, awayscore, няма да ги сетваме, защото те ще си останат с дефолтната стойност, която е null, което за нас е ОК. ID-то няма да го сетваме, просто защото SQL сервера сам ще си намери ID на съответния запис, който ще вкара. Result е not map поле, т.е. това е само код, който ние и да му сетваме нещо, нищо няма да се случи, даже ще получим компилационна грешка. А prediction е списък от prediction-и, които няма да правим тук, ще ги правим от MVC приложението след малко. Така. Добавяме някакви игри и когато сме готови с for цикъла, не трябва да забравяме, за да пратим тези промени в базата context.saveChanges. Това е нашия seed метод, след малко ще проверим дали работи. Сега Иво ще създаде едно просто конзолно приложение. По принцип, първо дали се компилира да видим. В принцип имайте в предвид, че seed метода, след като си го напишете, след като ви се извика, Entity Framework си вика Save Changes автоматично, т.е. ако го забравите, seed метода ще ви се изпълни. Понякога обаче това е невъзможно, както в случая ние първо трябва да добавим отборите, да ги запишем в базата и чак тогава да ги вземем от базата, за да можем да ги направим някакви мачове между тях. Тъй, че го извикваме тук. Това тук просто, защо го извикваме? Защото така ни харесва и искаме да сме консистентни в кода ни. Можем да го пропуснем и seed метода отново ще се извика. Значи, това, което бих препоръчал да направиш е за всеки отделен вид данни, които ще добавиш, да си направиш отделен метод. Тоест, ето тук да си направиш примерно метод, че... По-скоро отделна конфигурация може да си направиш и според нуждите да избереш коя точно конфигурация ще ти свърши работа. Примерно, да, но... Да, съответно, случая... seed метода влиза в тази конфигурация и ти имаш нещо като стратеги. Т.е. можеш да си избираш коя точно конфигурация и съответно този метод ще ти се изпълни и свърши работа. Да? А допълнителни параметри? Да. Ами допълнителни параметри не можеш да му създаваш. Реално, когато сетваме, конфигурацията, ти казваш кой е типа и той сам си създава нов обект празен, сам си му вика метода и реално ти нямаш много достъп до него. Можеш да използваш някакъв, това не е много хубаво решение, някакви глобални данни, които да сетваш и той да ги чете оттам, но това по-скоро не ти го препоръчвам. Ти мога му кажеш различна конфигурация на базата на environment. Да, това което иска... Всъщност ти искаш конфигурацията ти да зависи от някакъв параметър. Да. Ами няма лесен начин за това да го направиш. Има хакерски неща. Можеш да направиш статик данни, които тук да четеш и да ги сетваш от някъде отвън. Но тогава ти се капълват данните и някакъв начин да го направиш, но не ти го препоръчвам. Ако те питат къде си го научил, не казвай от нас. Да. Също е хубаво и тези неща да си ги изнесеш в отделни методи, защото ние тук добавяме само отбори, обаче ако добавяме супер много неща, почва този метод да става така дебеличък, доста голям. И ние какво правим, нали, ако все пак нямаме различни конфигурации, вадим си, примерно отборите, ги вадим в един метод отдолу и казвам, примерно, seed teams. Отдолу друг метод, който е private, който е seed games и така нататък, и така нататък. И от самата конфигурация, от този базовия seed метод, оттам се извикваме останалите един по един. Така е по-чисто. По принцип, защото този метод става много голям. Както виждаш тук само за отбори и за игри,
а има шанс, нали, приложението да расте, това нещо стана супер дълго. Така че това е по-добрия вариант. За сега няма да го рефакторираме, защото все пак сме притиснати от времето. Там, където сравнявахме дали случайно двете рандомни числа не са равни, защо сравняваме дали са равни, а не са различни? Защото ако са равни, генерираш нов гост. Разбираш, това е идеята да се завърти пак цикъл. Реално, докато двата отбора не са различни, ти въртиш цикъл, защото матч, нали, лески-лески не става. Еми, има обаче, има шанс пък иначе да получиш в базата всъщност данни, които са невалидни. Не, напротив, ти ще направиш в общия случай само една итерация. Шансът да ти съвпаднат отборите е много малък. Да. Едно към броя на отборите е шанс. Да, точно така. Така че това е просто за всеки случай. Може ние това да го пуснем 10 пъти, нито веднъж да не играят един отбор срещу себе си, но... Просто така почитам. Този сид метод ти се извиква само веднъж в живота на цялото приложение. Може да си позволиш в началото да се забави една идея, въпреки че няма да се забави. Да, но ще имаш една итерация тук. Не, няма да се извика 800 пъти. Един път ще се извика само, защото реално минаваш на един отбор, примерно си избрал отбор 5, следващия отбор ти е отбор, да кажем, 3. Спираш с този цикъл. Равно-равното не минава и спрекъсваш цикъла. Няма да минеш през всеки отбор. Просто така работи. Следващото нещо, което ще създадем, е едно конзолно приложение да си тестваме данните. Защото ние до сега какво направихме? Написахме супер много код, наляхме супер много неща, а не сме тествали 1 грам. Което означава, че има шанс все някъде да сме сбъркали. Този шанс просто винаги е възможен, дори и при най-добрите. Какво сега ще направим? Първо, преди да ръннем уеб приложението, можем да направим един конзолен ап, който просто да тества и да връща данните, които сме сиднали в момент. Ей така да видим дали реално имаме нещо вкарано в данните и дали въобще базата ни е създадена както ние искаме да ни е създадена. Дали релациите са правени, дали колоните са правилни, дали въобще всичко е така както очакваме. Преди да почнем да билдваме вече сериозното приложение върху тази база. Така че какво ще си направим? Ще си създадем един Football Predictions, проект Predictions, точка Console Client или Data Client. Това е чисто тестово, няма да си играем кой знае колко вътре. Какво трябва да направим? Първото нещо, нали, да си преименуваме малко нещата, които ни се създават на готово. Console Client ще го кръстим. Така, зачистваме си всичко ненужно, слагаме си публиците, за да ни е културен кода. И сега, първото нещо, което трябва да направим тук е да инсталираме Entity Framework, тъй като Entity Framework в момента живее само в Data проекта и ние тук, ако се опитваме да достъпваме някакви данни, ще ни се скара със сигурност. Единият вариант е да го инсталираме на ръка, другия вариант е да цъкнем върху Solution и да дадем Manage NuGet Packages върху целия Solution. Идваме тук и виждаме, че Entity Framework е инсталирано. Цъкаме и си избираме къде още искаме да го добавим. В момента е само в дейтата, добавяме го в Console Client. Добавяме го там, чакаме, нали, да се зареди и вече имаме достъп до Entity Framework. Сега, какво трябва да направим допълнително? Трябва да достъпим онзи клас, който създавахме, онзи контекст, Data контекста, за да можем през него да комуникираме с базата и да взимаме данни или съответно да записваме данни. Ние това нещо, за да го направим, трябва да реферираме двата наши проекта. Единия с моделите, за да можем да кажем New Team, иначе няма, нали, да се разпознава, а другия, за да взимаме самите данни, Data контекста, и през него да обработваме нещата. Това, което преди това трябва да направим, е да сетнем така наречения Connection String. Ние какво направихме до тук? Ние казахме, че искаме да използваме ето този Connection String, който се казва Default Connection. Може да се казва както искате. Въпросът е, че никой никъде не го указва този connection string какво прави. Реално този connection string на нас ни дава връзката към базата. Казва към коя база да се вържем, към кой SQL сервер или там каквото искаме, коя база да използваме, защото вътре може да има много бази, не само на нашия проект. И съответно и Entity Framework, кой провайдър да използва. Вие му казвате там, аз искам SQL сервер, аз искам MongoDB, аз искам Oracle. Каквото му кажете, това ще използва. Т.е. вие трябва да кажете на Entity Framework вече истинския път до базата. Сега, преди това е хубаво да стартираме все пак базата и да видим, че нещо там ще се промени, нещо там ще се случи. Ние ще използваме SQL Server Management Studio, тъй че ще го стартираме него, ще изчакаме да се зареди и ще се конектнем към точката.
точката, реално ние казваме, че искаме да се конектнем към този компютър, към сървъра, който се намира на нашия лаптоп. Това нещо е инсталирано предварително и сървъра, и менеджмент студио, всичко сме го добавили преди това. И виждаме, ето тук, че имаме какви бази данни имаме. Има някои системни, които си живеят, за да работи цялата тази среда. Има някакви компани, Northwind и така нататък. Някакви други бази данни, които нас не интересува. И ние реално какво искаме да направим? Искаме с тези класове, които до сега писахме, които се намират тук в моделите, и с този data context да ни се създаде базата и все едно някой е минал и екзекютнал там еди колко си наброй SQL заявки и базата се създава на ръка. Обаче ние това го минаваме, нали, минаваме тази стъпка и използваме Entity Framework, за да си създадем базата. Как ще го направим това нещо? Ми трябва да се добавим в едно нещо наречено AppConfig, поне при Console Client, при конзолните приложения, е AppConfig и трябва да добавим тук нашия Connection String. Как става този номер? В общия случай не е нужно да го помните наизуст. Ние сега имаме някакви представи как се казват connection стринговете, сигурно сме прекалено задръстени вече, но няма абсолютно никакъв смисъл да се занимавате и ги помните наизуст. Интернет е пълно с connection стрингове, които вие можете само да си добавите. Важно е да ги добавяте тези connection стрингове след config section, защото иначе гърми и ви се кара. Това явно му е някаква конвенция, която ползва. Добавяте connection strings в XML файла, и вътре трябва да добавите вече какъв connection string искате директно да използвате. Пишете add, за щастие имате до някъде IntelliSense, за нещастие не е пълен. Трябва да сложите име на този connection string. Вие реално трябва да използвате същото име, което сте подали тук. Вие реално сте казали на data контекста, използвай този connection string. И затова аз идвам, копирам го и му казвам, че името на connection string-а ми е това. След това трябва да зададем самия connection string, който обикновено е хубаво да го копирате. Сега, какво трябва да добавим тук? Трябва да добавим първо дейтабейса, който ще използваме. Това ни е нашата точка. Сървър. Така, който е нашата точка. След това трябва да му кажем дейтабейс, който ще използваме. И тук указваме как да се казва базата данни. Тоест, нашата база данни ще се появи тук с това име, което кажем. Ако напишем, да кажем, Football Predictions, ще ни се създаде с името Football Predictions. И мисля точно това да напишем реално. Ще напишем тук Football Predictions. Така. И още нещо трябва да му кажем. Трябва да му кажем какво security да ползваме. Какви са ви вариантите? Имате варианти да използвате юзернейми и пароли. Другия вариант е да използвате Integrated Security, което е интегрираното security от Windows. Като му кажете, че това искате да го използвате с True, му казвате, аз искам да използвам вградение на Windows Security и да не се занимавате и с това. Тоест, потребителя, който се логна в момента в вашата машина, в случая нашия юзернейм, той ще, неговите credentials ще се използват да се конектне към базата. И тъй като дефолтните настройки на SQL сервера локален е такъв, че ми позволява да мога да се конектна, мога да си използвам същия юзер и съответно да се вържа. Без да му създавам юзери, пасове и така нататък. Имайте в предвид, че това обикновено ще го копирате. Има шанс да го сбъркате, защото както виждате IntelliSense няма, пък са някакви неща, които трябва да помните на изус. Последното нещо, което трябва да му окажем, е да окажем какво искаме, как Entity Framework искаме да се връзва. Той може да се връзва към MongoDB, към Oracle, към различни бази данни и ние реално ще му кажем да използва, нали, SQL Server. Това как става този номер ми? Тук отдолу, за щастие, някой ни го е дал вече, провайдера, само да го видим къде е. Тук долу са описани всички database провайдери, които са закачени за нашия код и съответно това са просто DLL файлове, които добавяме и в тях се съдържа knowledge или знанието, как от Entity Framework заявките да се преведат до заявки, които разбира базата данни, съответно било то на SQL Server, било то на MySQL или нещо друго. Така, значи добавихме и му казахме, че искаме използване SQL Server. Пак ви казвам, това не трябва да ви стряска, защото обикновено копи-пейст от интернет. Ако напишете Connection Strings Entity Framework, излизат всички възможни варианти и реално те не са и чак толкова много. Така, сега какво трябва да направим? Ми трябва да се инстанцираме нов DB Context, т.е. нов такъв клас, от който ние реално ще дърпаме данните.
Да кажем, че ще го кръстим Data или DB. Това са стандартните имена, които се използват. Вече може да сте и по-специфични. Трябва да му кажем нов Data Context и съответно да го да му добавим юзинга за този клас. Така, след като това сме го направили, какво можем да правим? Ми вече имаме достъп до predictions, до games, до teams и можем да добавяме или да дърпаме от базата данни някакви данни, които нас не интересуват. Да кажем, че искаме да направим някаква заявка с някакъв where, с да вземем само част от данните, т.е. нещо малко по-сложно от това, дай ми всичко живо, което срещнеш. Как става тоя номер? Ми, да кажем, че какво можем да направим? Ще вземем всички игри, които всички мачове, които са се състояли, които са запазени в нашите данни и ще му кажем, че искаме всъщност да вземем тези игри, които нямат все още резултат, просто чисто примерно, защото в момента всички нямат резултат и ще вземем от тях само отборите, без нищо друго и ще ги изпринтнем на конзолата какви са мачовете, които са се състояли, нали, отбор срещу отбор. Така, как ще стане този номер? Като начало вие нямате кой знае колко опции тук и не можете да правите някакви по-интересни заявки. Имате add, create, find, нали, имате някакви базови методи, но ако добавите using system.link, магията става много дебела, защото се появяват още 1200 неща, които 100% няма как всичките ги знаете. Но все пак базовите, които нас не интересуват, какво можем да кажем? Можем да кажем, че искаме да направим where клауза. Ейбе. Where клауза, която да кажем какво искаме да вземем от базата, чисто с C-Sharp, без да пишем where заявки, без SQL, все едно не разбираме SQL. И какво казваме? Ми искам всичките игри, които, да кажем, каква заявка да направим, може би... Да нямат хомскор. Да нямат хомскор. Тоест, всички, които все още не са се... които не са се състояли. И това реално ще се... Entity Framework ще вземе този код, който аз съм написал, този expression, тази lambda функция, ще го вземе това нещо и ще го транслира до SQL. Тоест, той ще направи истинска where заявка, която вие преди малко гледахте. Следващото нещо, аз тук мога да натрупвам още заявки, преди да се изпълнят те. Тоест, аз мога да кажа, че искам още where, ако искам още някакви изисквания. В случая това е безмислено, но мога да направя една проекция и да кажа какви данни искам да използвам. Тоест, искам да му кажа, че искам да използвам само част от данните. В случая какво искам да визуализирам? Само имената на отборите, нали така? Не ме интересува какъв им е резултата, защото най-малкото, защото такъв няма. Не ме интересуват какъв е гейм резулт, какви са предикшените, това не ме интересува. Поради проста причина, и защо ще го направя така? Поради проста причина, че не искам аз да дърпам всички данни, а искам да дърпна само тези, които ме интересуват. И тук аз мога да си направя една проекция към един анонимен обект и да му кажа, примерно, home name равно на home team.name, така, и away name равно на away team.name. Така, да го изчакаме да се осъзнае. В момента какво се получава? New ти липсва. New, да, липсва ми new на обект. Това нещо създава анонимен тип, т.е. Когато го компилираме този код, истински тип данни ще бъде създаден. Този тип данни ще има home name и away name property, но за да не правим ние такъв и да си задръстваме класовете с някакви излишни, тъй като тук ни трябва само, този клас ни трябва само единствено тук, го правим анонимен. Ползваме го по-надолу с home name и away name property-та, но там нататък вече този клас за нас не съществува. Ние не го виждаме, code time след компилация в байткода ще съществува, но на този етап нас не ни трябва и затова не го и виждаме. Това, което не сме направили тук, е, че не сме казали къде ни се запишат данните. Ние всъщност правим заявката, но трябва да му кажем, че искаме да вземем примерно Future Games. Така, и можем да му кажем, че искаме да ни се превърне на стандартен лист в C-Sharp. Защото вие докато пишете заявките една след друга, тези заявки какво се получава, вие само ги натрупвате. Т.е. не казвате where и там Entity Framework веднага хваща и го транслира към SQL. След това, като кажете select, той не хваща веднага да го транслира този select, т.е. да прави на всяка команда заявка. Той ги натрупва една след друга, една след друга, една след друга. Вие тук може да наредите още 10 неща. Той първо ще ги натрупа. Но до момента, до който вие не ви потребят реалните данни, той няма да ги дръпне от базата.
Тоест в момента аз като му кажа toList, аз казвам искам реалните данни да ми се материализират в C-Sharp-а, в паметта на компютъра, той чак тогава ще ги дръпне. Което спестява така, със сигурност спестява някакви проблеми от към перформанс, защото заявката, която ще се направи в общия случай е една, а не за всяка команда по много. Разбира се, ако го пишете кадърно, това нещо ще се получи, защото този toList може да го извиквате там, където не ви е работи, рано да материализирате данни, пък след това върху тях да правите още заявки и ще си забавите приложението без да се усетите. Тъй, че трябва да внимавате с това нещо. Сега какво можем да направим? И за всяка игра, която ние сме дръпнали от Future Games, можем да изпринтим, нямаме систем, можем да изпринтим на конзолата първия отбор срещу втори отбор и да му кажем futuregame.homename запетайка game.awayName. Това нещо е форматиращ низ и рано където виждате скоба 0 и скоба 1 ще бъдат заменени съответно с homename, homename и awayName. Съответно. Сега е момента на истината, защото това нещо трябва да го ръннем. Още едно нещо, което ще направим преди да го ръннем. Трябва да вържем нашия контекст, data контекст, с инициализатора. Тоест, трябва да кажем, ето seed method и the automatic migrations enabled true и така нататък. Трябва да го вържем към data контекста, който имаме. Това става с database.setInitializer. Казваме, малко е кофти синтаксиса. Много е кофти даже, но може да го копирате и него. Така, и казваме каква стратегия да се използва, когато ще мигрираме данните. Казах ви, че има различни стратегии. Има drop and recreate, има drop create always и така нататък. Ние ще използваме магическата migrate database to latest version, която реално автоматично би трябвало да долното. Не, това трябваше да е. Football migrations configuration. Да. Data migration, това е. И сега, ако тръгне една точка и запитая. Ако тръгне, имате 5 минути почивка преди да продължим своя проект. Ако не тръгне, няма. Чакате да го оправим. Да. Това наистина, имайте в предвид, че все пак има някаква магия, която се случва тук. Тоест, нещата, които правите, разчитат на вие да сте си конфигурирали нещата правилно, така че са валидни. Да, трябва да сетнем конзолното приложение да бъде стартъп и го рънваме. Обикновено, ексепшена, който ще получим, ако това нещо не се стартира, е достатъчно културен. Разбира се, ние сме магиосници и това нещо стана. Ето, имате всички данни, които са се записали в базата. Как можем да го проверим това, защото ние може отзад нещо сме казали, просто ни се принтира, нали така. Отиваме в SQL, в Management Studio-то и тук няма нищо, обаче трябва да рефрешнем, затова няма нищо. Вече се появява Football Prediction с базата, което значи, че всичко е окей. Okay. Ако тя се създава в най-общия случай, ако нищо не е гръмнало, както не гръмна, значи всичко е окей. Okay. Имайте предвид, че може да ви гръмне. Обикновено ексепшена, не това, ексепшена, който ви се появява, е достатъчно описателен и ако го сърчете в интернет, ще си намерите решението, тъй че не трябва да ви притесня. Така че, да видим все пак дали всичко е окей. Отваряме тимовете, казваме, че искаме да селектираме всички данни и виждаме, че всеки тим си има ID и име. Така че това, което предлагаме да направим сега е 5 минути и продължаваме с веб проекта, който ще използва същата база. А искате ли да ми чупа с 4 лева? Не. Не.